Синоадан. Димитър Илиев стреля. Тук вече прошка няма. 2-1 за Локомотив. Сезон след сезон капитана на Локомотив Пловдив просто не може да бъде спрян. Ами с тази форма, с това представяне, с това влияние за цялата игра на Локомотив Пловдив. Наградата, която получи на полувремето Димитър Илиев, убеден съм, далеч няма да е последната за него. Съвършено изпълнение. Топка майсторски пратена в ъгъла и колкото и висок да е Георги Георгиев, колкото и да умел при подобни отскачания, той просто нямаше шанс. Финеса на Димитър Илиев. Неговата класа отново дават своето отражение. Локомотив Пловдив отново напред в резултата. Благодарение на единствения и неповторим Димитър Илиев.